Този път Plана The Voice започва от едно по-различно място и това е студиото на The Voice онлайн шоу, където Жорж е водещ. Ето може да го видите отзад за старо там. Жоржи, какво става, бе? Малко преди неговото първо поредно включване за днес. Той сега се включва, затова трябва да позамлъкне. Това е The Voice онлайн шоу. Аз съм Жорж и тук изпълнявам вашите музикални желания. Слушайте каква бленда има. Иди, играта са ми на гости. А сега един специален поздрав от мен за тях. Слушаме Келис и 4th of July. Знаете защо я слушаме тази песен? Защото точно днес е 4 юли, празник на щатите и ние сме в България, но това няма значение. Жорж, вижте колко награди сме подготвили тук. Имаме тениски на Jonas Brothers. Justin Bieber в изобилие. Имаме екшен камера от Super 8. Между другото, при мен си спечелиха тази награда в понеделник. Алекс Бинев трябва да дойде си я вземе, защото иначе аз я взимам. Но сега гледаме Келис и 4th of July. Подавай се.